Господин Ганчев, Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. Да. С нас се свърза Василка Илиева. Тя твърди, че от 8 месеца ни позволявате да вижда 8-годишния си внук, който е ваш син. Отговаря ли на истината? Какво? Не ме ли чухте? Чух или не ме разбрахте? Последния въпрос не може да разбера, накрая въпроса. Истина ли са тези твърдения, че възпрепятствате на бабата да се вижда с своя внук? Имаме съдебно решение, което дава 4 часа в месеца да може да го вижда. В момента сме в такива съдебни дела. По силата на това решение, доколкото ми е известно, вие трябва да водите детето в дома на неговата баба, така ли? Настоящият адрес на сина ми е тук, Бургас. Какво е записано в съдебното решение? Вие ли трябва да водите детето при бабата или бабата идва тук да го вижда? Не е записано да го водя. Позволявате ли на бабата да се чува с детето по телефона? Бабата всекъде ми се обажда по телефона. Всекъде ми се обажда, така ли? От 3 месеца не сме се чували. От 3 месеца не съм честитила на детето. Нито Коледа, нито Бъдни вечер, нито Нова година, нищо. Звъня всеки ден 3-4 пъти, бащата отваря телефона да чуя, че той разговаря с детето или телевизора, но нямам достъп до него. Затова съм тръгнала от Габрово тук да се видя внучето, защото аз обирам за него. Аз го обичам. Ние сме го отгледали с дядо Краси от малко. Каква възраст беше детето, когато за първи път се видя с баща си? Кога се запознаха баща и син? На 7 години и половина. Имаше дело. Той приключи с решение, което отнесе на ми. И след смъртта на неговата майка, аз взимах сина си, тъй като виждам, че манипулирам от бабата. Госпожа Илиева манипулира вашия син. Да. Каква е целта да го прави? Не знам къде питате нея. Питам ви, манипулирате ли детето? Как да го манипулирам детето? Аз съм го отгледал от един къс месо. Аз го обичам детето, не го манипулирам. Ако аз го манипулирам... Кой от кого отчуждава? Господин Игнатов, аз бях човека, след като дъщеря ми почина, аз заведох с мъжа ми детето в Севлиево да го запозная с другата баба и дядо, родителите на Галин, бащата на... А после ние запознахме... с баща си при спортната зала в Габрово, в края на месец август. Ето, първи инициативата е била нейна. Всичко е документирано в дела, така че... Ако нещо, което казва, не е така, опровергайте го. Аз ли доведох детето? Това лице мога да говоря само чрез съдия. Говорете с мен. Така, в момента ви казах, че водим дела. Опитах се да ви да довърша мисълта си. Тя ме не полива си на ме, тъй като е много добър... много добър педагог. Тя е учител по професия, също аз тук работя в това училище. Само за това не ви попитах дали сте употребили алкохол, защото такъв вид имате, но предвид факта, че сега излизате от училище, само за това не ви питам. Да. Ако искате кръвна проба. Не, не е необходимо, няма да ви изследвам. Що ми предправите такива обвинение, че съм употребил алкохол? Не правя обвинение, просто казвам, че видя ви така ми изглежда, може би да греша. Има начин да разберем, нали? Така, тя е много добър педагог. Както ви каза, тя самата е живела с него 7 години. Знае целият негов характер и слабите му места. И умее да го манипулира. Господин Ганчев, не беше ли най-логично да кажете на бабата, която го е гледал детето цели 8 години, че ще го вземете и повече тя няма да го види? Да се разделят, да се сбогуват. Оставете съдебното решение. Най-малкото в чисто човешки аспект морален, мисля, че така беше редно. Да има някаква раздяла. Тя казва, че дори дрехите не сте му ги взели. Да. Те му става, той е че голям. Защо? Да, вече са минали 8 месеца и е пораснал. Галине, ние сме го гледали това дете. В момента ме... Представлява ли бабата някаква заплаха за детето във вашите представи? Ще покажа, не знам. За мен тя е добър манипулатор, така че... Защо я да го прави? Не знам, питайте не, защото как да ви кажа, какво мисля. Защото вие изказвате тези предположения, тези обвинения ги правите, че е добър манипулатор. Какво ви даде повод да го утвърдите? Признанията на сина ми. Веднъж му повиших тон, като бяхме лято на сезона, той почна да реве. И почна да ми обяснява, че е бил бит от баба си, от него е втори дядо. Е бил бит. И аз вземах мерки, пуснах жалба в закрила на детето, от тогава ходим на психолог и в момента разследваме този случай. Дали е вярно или той си измисля, да кажем. Примерно. Така че делата не нас прат. В момента чакаме решение и ще има ново дело и следващо дело, докато истината... Докато се водят делата, редно ли е, нормално ли е, бабата да се лиши от внучето и още по-страшно, детето да се лиши от своята баба? Сега не е питал за нея, така че не виждам... Не е питал за нея. Не. А когато тя желае, тук знае къде е Бургас, има 4 часа в месеца веднъж да го ведам. Тя живее в Габрово.
Оставам с впечатление, че по някакъв начин искате да я накажете. Някаква назидателност усещам. Каква назидателност? Аз живея тук, той учи тук, аз тук работя. От кога ви е тук адреса, господин учителю? Откакто живеем тук в Бургас. От колко време живеете тук? От 8 месеца? Да. Тоест, вие умишлено сте дошли да живеете тук на това голямо разстояние, за да не се вижда бабата. С такова впечатление оставам. Поправете ме, ако греша. Впечатление. Аз се казвам, как са. Грешни ли са ми впечатленията? Колко са грешни или колко не са грешни, наши впечатления. В момента искам да обясня, че сме тръгнали на уроци по танцова. Ако искате лати с нас, заповядайте в танцова, това ще продължим разговора. Добре? Ще вървим с вас, добре. Ти като си грижовния баща, къде беше 7 години и половина? Защо не дойде на първия учебен ден? Това е твоето дете. Имаш адвокат. Много резонен въпрос. 7 години и половина не се проявихте като баща, сега проявявате цялата си загриженост. Бях лишен от това, право нормално. Нали? От кого сте бил лишен? От майката на детето? От съда. Никой не ви е лишил от родителски права, нали? Или поне на мен ми е известно. По начина, по който в момента аз го... Сега съм гожда така, сега гожда ти бабата и там втория модел. Междувременно оставихте детето на народни танци. Да. Има такива занимания, социални контакти, нещо, което бабата се притеснява. Два пъти в седмицата. Да, аз ми се записам аз да ходя. Госпожа Илиева изказа предположение и опасение, че сте поискали да се грижите за детето, само защото след смъртта на неговата майка той е станал наследник на апартамент и по този начин вие сте искали да се облагодетелствате. Защо го мислите? В апартамента има сот. Аз не мога да влезя да видя дрехите на дъщеря ми, обувки, чанти, дали всичко е на място. Въпросът е, дали сте взели детето, за да се доберете до апартамента? Не. Що да го правя? А защо не ми каза? Защо не ми уведоми да кажеш, ей, няма значение как ще се обърнеш към мене. Кажи ми, слагам така и така, така и така. Ти не каза дори детето като взе. И детето в документа за удостоверение за наследници, не сте наследник и детето, така че за какво ще да му обясня на някой? За защото сте интелигентен човек. Ами се струва, че нямате нормална комуникация помежду ви. Обиден ли сте за нещо? Аз не познавам госпожа Илиева толкова добре, че да общувам с нея толкова добре. Аз познавам дъщеря. Извинявай, Галине. Аз направих крачката. Казах, детето няма вече майка, да спознава и другата баба и дядо и баща си. Аз нямам нищо против нито дядо му, детето да расте при теб. Но давай контакт. Детето трябва да се е с тебе. Но ти да вземете GSM-а и да не давате никакъв контакт. Ти си смени номера на телефона. Трябваше ли чрез Министерство на социално подпомагане аз да ти издирвам телефона, за да ми се обадиш ти и да ми говориш на вие? Кажете, госпожо Василка Петрова Илиева, какъв ви проблема? Така ли започва? Крачката, която споменава тя, идвайки на третия ден след смъртта на дъщеря си вкъщи, да направя подпис, да се от един вид да дам, как да го кажа, да станат пренос семейство. Нещо такова. Което това не може да стане това нещо. Да. Това не е възможно. По принцип, той не е истински дядо. Когато майката е била жива, той се е бил като гледачка там, така длъжност, си подбил на заплата в тях. И нали, с такъв смисъл, като приема семейство, понеже не е... Галине, не дей да казваш той. Той ми е втори законен съпруг. Не го гледа. Другите дядовци са други истински дядовци, двамата. И той, понеже го гледал, той го гледал тогава също заплащане. Той го гледал повече от твоя баща. Истинския баща. Истинския може би от вас. Може би от вас го е гледал повече детето. Дядо, кога го видя последно? Кой ви пречеше да бъдете баща, да се проявите като такъв 7 години и половина? Пречеше. Никой не ми помага да бъда. Нито един празник не съм бил каран някъде да бъда присъствам. Даже се да ми се признава пред мен, че никой не му е споменал, че аз съществувам. Не, канен си винаги. Къде бяхте вие да го потърсите? Аз бях във Варна. Винаги съм пращал подаръци по празниците с колет. Това е много важно. Аз ако го взема, трябва да го заведа на сладкарница и да го почерпя. Кой ще ми възстанови тези пари? Аз си плащам издръжката. Така. Това са негови думи, за които се заклевам. Че той ми го казва. Значи, това не е вярно. Това нещо не е вярно. Това го каза. А въпрос е... Защо майко не обичат... Документално да могат станат нещата. Така, че... Защо майко не го обичат това дете? Защо не го искат? А майка му каза. Ами ние много се обидихме. Ние много се обидихме, защото тя прати там по съда нещо. Искаше да каже, да, съдебен иск. Че го осъдил за издръжка. Това дете не расте от въздуха, да. Да.
И толкова се обидили, че 7 години и половина не го потърсиха детето. Семейството, да, което в момента се довели от Габрово, е материално заинтересовано, тъй като винаги сте говорили само за пари, сега пак приказа за пари, иска тогава 500 издръжка, винаги само пари, нещо друго. Но това не е важно, за мен е важно интересен детето, разберете ли.